Здравейте, хора! Това е котето. Кучето го направи, защото много го страх. Котето е охапано от белка. Ето, вижте рамата. Чакайте, защото тя знам. Виждат? Много я боли. Бял, видяхте ли? Убива се от страх. Тито. Той се казва Тито. Не бяхме с кучето, защото му се спеше, ние искахме да го будим. Да не го пипаме за врата. Вижте, го боли опашката му, вижте, много е къса, отколкото трябва да бъде. Вижте, не е. То трябваше да е така, не така. Вижте как мърка. Няма страшно, Тито. Вижте как мърка и сега. Дали, че не са магични към котки. Колко е сладко. Как мърка. Абонирайте се за канала. И ако ви е тъжно, харесайте. И ако ви е тъжно, отдолу ще ви поставя снимка на раничката. И да напишете тъжни коментари, за да съберем тъжни коментари, за да може Да съберем такива коментари, за да може да покажем на лекаря да му оправи, да му възстанови козинката. и за да спечелим малко повече парички, за да я оправи. Да, трябва да спечелим пари, за да може да му го оправят. Вижте. Виждате ли? И тук бяличко. Не, просто петно рана. Няма, Тито. Ела. Гушни и тетка. Тито е черна. Знаете какво казват мъдрите хора? И ако сте виждали котка, която е шарена, ми опишете долу в коментара, защото ми изчезна котката. И знаете ли какво? Тая котка мага злите ни неща и на нея стават такива. Когато маха нашия лош късмет, отива при нея. И това ще е всичко от нас, ако ви беше тъжно за тази котка. Не забравяйте да се обединяте, да харесате и да пратите тъжни коментари и да съберем парички. За да може да възстановим кожичката. И чао! Да гледаме пак за Арчо. Ето виж!